цел увеличаване броя на своите потребители, производителите на слънчоглед всяка година предоставят все нови и нови хибриди. На българския пазар днес има голямо количество такива производители, които обещават невероятни добиви, ако се купуват техните семена. Но на кой производител трябва да отдадем предпочтението си? Какви слънчогледови семена трябва да си купим? Това е трудна задача, пред която се изправя всеки фермер в България, когато започва сеитбената компания. А след избора на производителя се добавя още един проблем. Трябва да се избере хибрида на слънчогледа, който ще се прояви най-добре в определения район. Какво предпочитат българските земеделци? Най-често фермерите избират хибридите, тестирани от самите тях или от техните приятели. Но при това забравят, че науката не стои неподвижна и селекторите всяка година полагат много усилия, за да ни предоставят нови подобрени модификации, които ще имат по-силен имунитет срещу болести, които ще доведат до по-значителни добиви и ще бъдат по-устойчиви на стрес. Ето защо има смисъл да откривате нещо ново за себе си. Края на краищата, всяка година старите хибриди, които са били изпробвани през предходните години, губят съпротива срещу болести и затова все по-трудно е да се говори за чистотата на хибрида. Компанията Nosit предоставя на българския пазар своите слънчогледови хибриди, които след първото представяне са били продадени в най-кратки срокове и са зарадвали българските фермери с добри резултати. Много фермери в България вече са проверили тези хибриди в собствените си полета и са много доволни от тях. Предлагаме на вашето внимание техните впечатления и препоръки. Опитайте хибридите на Nosit и вие! Казвам се Димитър Василев, работя като агроном в фирма ETA Terra Commerce Васил Василев, която отглежда земя в землищата, на генерал Тошево. Обработва около 500 хектара. Фирмата, в която работя, отглежда около 500 хектара земя. Около 25% са засети с слънчоглед, хибридите на Nosit. Потенциала на хибридите, според мен, зависи пак от метеорологичните условия, обаче при една добра година 350 до 400 кг от декар може да се получи. Като цяло технологията на отглеждане на слънчогледа, тя се започва още от предходната година, дълбока оран на 30-35 см, след това култивиране. Две култивирания се правят, след култивирането вече се идва с сялка с торовнасене с 15 кг МПК в реда. След това вече хербициди. По-късен етап, когато може да се влезе пак, последния етап във влизане с култиватор, с торовнасене, още 15 кг амония василитра в реда. И нормалното бор, молибден преди цъфтеж и фунгицид. Тази година, за първа година работим с Brevis, с Nosit. Насочихме се към фирма Brevis, защото продава хибридите на Nosit, а те са като цяло шарени слънчогледи, на които цената им е значително по-висока. Като се има предвид изкупната цена на продукцията, би ги препоръчал. Всички се притесняват, защото има такива информации, че пускат 200-250 кг, което не е така. 350-400 спокойно може да се жени.